здесь собралось все мировое кли. Мы вместе как один со всех концов земли. Один у нас учитель, и мы идем за ним. Мы сильные, мы смелые, врага мы победим. Тут все вокруг герои, все рыцари духа. Тверда наша воля и нерушима порука. Стоим плечом к плечу, ни шагу назад. Наш разум спокоен и сердца наши горят. Вот настало время дела, больше ждать нельзя. Нести свет миру, вот задача, друзья. Из центра круга, там где я, это мы раскроем Творца и выйдем из тьмы. Выйдем из тьмы. Дети как один, йоу, дети как один, дети как один. התקבצנו כאן, כל הכלי העולמי במקום אחד תחת מנהיג רוחני ברוח גבורה משברת מפרשים עומדים איתן מעל כל הנחשים משנים עכשיו כיוון לחיים חדשים ביחד יש לנו כוח מעל הגבול האנושי כל האנשים, כל החברים פותחים את עצמם ומתחברים אמיצי הלב, בעלי רוח תקיפה מהירה לאהבה יוצאים עכשיו להתקפה לא נזוז אחורה, כן זאתי התקופה אהבת חברים, רק זאתי התקופה לוחמי האור, ממדרגה ראשונה למרכז המעגל כולם באותה נשימה חוזרים לשורשים, מגלים את הנשמה מהני לאנחנו מתומה לקדושה מתומה לקדושה דיסי קגדים, דיסי קגדים, יו, דיסי קגדים, דיסי קגדים דיסי קגדים, דיסי קגדים, דיסי קגדים, יו, קגדים Tout le cli s'est réuni On peut sentir la force des amis Cette fois notre mission va être remplie Avec un courage surhumain en face L'ennemi qui en nous a pris place On monte au-dessus, ce n'est pas qu'on l'efface On l'efface Avec un esprit fort et brave Comme un seul homme, un seul cœur, on suit grave C'est qu'ensemble, rien n'est grave Peu importe si on monte, si on descend On continue la guerre contre le penchant Jusque notre dernière goutte de sang Cette bataille nous la gagnons Pour la gloire de son nom Cette bataille nous la gagnons Pour la gloire de son nom Dizzy Kakadim, yo, Dizzy Kakadim, Dizzy Kakadim We have gathered to put back together that which was shattered, to come together under the guidance of the rod. We rise above this mirage and we reach oneness and we reach truth, spitting as one soul from the spiritual booth. We have no fear, all that we need is right here. Can't you feel that it's so near? The end of the fight, let's unite. Between us is the light, together we have endless might. It's in our soul, we will Казано е да се следва мнозинството, т.е. навсякъде, където имаме разногласия между индивида и мнозинството, ние сме задължени да приемем решение според желанието на мнозинството. Очевидно е, че мнозинството има право да ограничава свободата на индивида. Но тогава възниква друг още по-сериозен въпрос, тъй като на пръв поглед този закон връща човека назад, а не го придвижва напред. Защото докато болшинството от човечеството е неразвито, а развитието е винаги в малобройното малцинство, то ако ние вземаме решение съгласно желанията на неразвитото и лекомислено мнозинство, ще изгледа, че мнението и стремежът на мъдреците и развитите членове на обществото, както винаги са малцинство, няма да бъде чуто и взето предвид. И по този начин обричаме човечеството на регрес, тъй като няма да може да се придвижи дори и с една крачка. Бих искал да питам дали имаме свобода на избор или всичко на този свят е предопределено.
Не знаем кои от нашите действия наистина са свободни, а в кои имаме само илюзия за свобода. Това е така, тъй като не усещаме законите, които ни управляват и предполагаме, че не съществува никакво управление изобщо. Този пропуск в нашето възприятие го усещаме като свобода на избор. В действителност нямаме никаква свободна воля, освен в едно нещо. Освен това едно нещо, всичките ни действия са продиктувани от вътрешната и външната ни природа и се определят от 4 фактора. За да разберем в какво сме наистина свободни, трябва да проанализираме по-простите форми на живот и да изследваме тези фактори в действие. Нека да разгледаме царевичното зърно. Първичният материал. Първият фактор. Можем да вземем зърното и да го посеем в земята. То ще изгние, формата му ще изчезне, но информацията за свойствата му няма да умре заедно с зърното. Тя се развива и преминава в нова форма. Тази информация представлява основа за по-нататъчното развитие на зърното. Така както зърното, така и капката семе съдържа тази абстрактна сила, наследена от предците ни. Пристигаме на този свят с натрупани познания, с физически данни и умствени знания и усещаме всичко това като наши лични качества. Но те не са наши. Ние се раждаме с тези данни. Не сме в състояние да ги избираме или да ги променяме. Вторият фактор. Причините и следствията като такива. Информацията в зърното придобива нова форма, но тя не променя качества, предвидени изначално. Царевичното зърно никога няма да се превърне в ябълка или в тиква. То може да развие само тези свойства, които са заложени в него. Количествата и качествата могат да се променят, но от зърно може да порасне само царевично стебло. Генетиците казват, че имаме ген за всичко. Дори за това, което смятаме за наши дълбоко лични желания. Гените предопределят предразположеност към добро и към престъпно поведение, към пристрастеност от различно естество, към сексуални наклонности. Вътрешната система, която смятаме за своя аз, това е фиксиран комплект от качества, които са управлявани от програма. Тази програма включва то положителните отрицателни свойства, но ние нямаме пряко въздействие върху нея. Третият фактор – вътрешната причина и следствие. Доколко добре ще расте пшеничното зърно, зависи от външните фактори, които непосредствено влияят на развитието му, положително или отрицателно. Това са слънчевата светлина, дъжд, минералите в почвата. Само определен набор от минерали не е достатъчен, за да получиш добра реколта. Трябва да има комплект от точно определени фактори, а не от случая. Наследената от нас програма от желания, мисли и поведение се развива позитивно или негативно в зависимост от семейството, което ние не избираме, от възпитанието и обучението. Безпомощни сме като деца и порастването и изграждането ни зависят от заобикалящата ни среда, която влияе върху нас постоянна верижна последователност от влиянията си, със своите стандарти, идеи и ценности. Нашето аз представлява резултат от съответствие или от противодействие на това въздействие. Но не можем да променим законите, които трансформират нашата същност или как те въздействат на нас. Четвъртият фактор – причината и следствието от въздействието на външните сили. Това са сили на заобикалящата околна среда, които за разлика от дъжда и минералите не въздействат пряко върху царевицата. Такива явления са преминаващи животни, градушка и те влияят на трите предишни фактора като цяло. Растението не може да се премести на по-добро място, но човекът, без оглед на това, че той не определя нито едно от трите основни фактора на своето развитие, може да влияе на всичките три фактора, само като се избере правилна среда. Това е онова изключение, за което ставаше дума преди. Това е единствената проява на свободата в физическия свят. Сега можем да използваме този закон за ускоряване постигането на целта си. Дори когато първите три фактора са негативни или много слаби, достатъчно е само да преместим човека в по-благоприятна среда и той ще може съществено да подобри и да ускори развитието си. Само от това се определя ценността на нашия живот. След като сме избрали заобикалящата среда, всичките тези закони се включват отново и занапред средата формира всичките ни бъдещи състояния. Точно за това кабалистите ни съветват. Избирайте хубави книги, правилни приятели и учител.
Здравейте, приятели! Надявам се, че всички чухме така добре какво казва Тони Козинек, какво трябва да изберем, за да можем да напредваме в нашето развитие. Тази е втората част от лекцията Свобода на волята. Здравейте отново! Сега само ще штрихирам това, което изучавахме предната лекция, само тези 4 фактора, които всъщност и Тони Козинек спомена, но те са важни, затова трябва да не ги забравяме, а просто да се ги припомняме не за друго, а защото предавайки тази информация на други хора, предавайки цялата тази кабалистично написана литература, ние трябва да знаем какво въздействие оказва всеки един от тези фактори, 4 фактора. И така, първият фактор беше основата. Това е да си го представим като наследствена информация, която е дошла от нашите деди. Там са натрупаните идеи, мисли, мнения. Всичко обаче с нашето раждане губи предишната си форма и се предава във вид на наши вътрешни свойства. Вторият фактор, това е свойства, които не могат да се променят. Както каза Тони Козинек в клипчето, от царевично зърно или от пшеница не може да поникне нищо друго, освен пшеница или царевица, а да речем от жираф може да се появи само жираф. И третия фактор, свойства, които могат да бъдат променени, могат да се променят. Това е да речем, ако аз имам склонност към пестеливост и ако попадна в правилна среда, мога да развия това свойство или всъщност да го изгубя. И четвъртия фактор, това е външното въздействие. Както климата влияе на неживата, растителната и човешка природа, така и външните въздействия спрямо човека, примерно обкръжението, в което живеем, също влияе на нас самите. И то влияе или положително, или отрицателно. Така че днешната лекция ще завършим с тази избора на свободна воля. Имаме или нямаме ли? Надявам се, ще разберем до каква степен ние можем да повлияем на тази свободна воля или, примерно, природата ни влияе по определен начин. Но Ники ще продължи с начало на тази лекция. Ники. Здравейте, приятели! Както казахме, свободата на избора е една от най-важните теми не само в изучаването на науката кала, но и в живота на всеки човек. Ако на пръв поглед темата ми се струва прекалено отвлечена и че няма никаква връзка с живота ни, то много скоро ще се убедим, че всичко е точно наобратно. Например, бебето няма свобода на избора. То е способно само на прости действия, такива като храна, сън, рев и така нататък, възникващи изцяло автоматично. Ако е гладно, то плаче. Ако се измори, просто заспива. То постоянно неосъзнато се управлява от зададената му вътрешна програма, с която се е появило на света. А какво става с възрастния човек? По интуиция сме склонни да си мислим, че възрастният има свобода на избора, че той има свои желания и мисли. Но и тук, вглеждайки се по-задълбочено, ще ни се изясни, че и възрастният се управлява по същия начин, както и бебето. А цялата разлика е, че системата за взимане на решения при възрастния е по-широка и това разширение създава в него илюзия за свобода на избора. Никой от нас не е избрал кога да се роди и от кого. Никой не е избирал гените си, благодарение на които се формират вътрешните ни свойства, определящи характера и наклонностите и влияещи в крайна сметка на решенията ни. Никой от нас не е избрал обкръжението, в което е расъл и е възпитаван, което практически го е изградил като възрастен човек, съгласно вътрешните му свойства. Излиза, че няма конкретен отговор на въпроса в какво се проявява свободата на избора. Виждаме, че относно факторите, които влияят на моето решение на неосъзнато ниво, аз не работя с тях. Просто разбирам, че имаме зададени свойства, зададени качества, желания, които се разкриват в мен според програмата на моето развитие, които влияят на подсъзнателно ниво на взиманите от нас решения. Тоест, на тези свойства, тези характеристики, които са ни дадени изначално. По рождение не можем да повлияем по никакъв начин.
И фактически няма смисъл да се занимаваме и да работим с тях. Не веднъж сме чували израза: дават ли ти, взимай, гонят ли ти, бягай. Наистина е клише, но както и всеки речеви стереотип, в себе си съдържа проста истина. Получаване на удоволствие и избягване на страдание. Ето двата основни стремежа, присъщи на всеки човек. Тоест, в мен има зададени свойства, зададени качества, желания, които се разкриват в мен по програмата на моето развитие и моя живот. Моят избор всичко на всичко е ограничен с това, че аз винаги вървя след наслажденията и бягам от страданията. Тоест, всяко зададено свойство и всяка реализация на собственото желание се намира в тези рамки. И аз не мога да изляза от тях. Аз вървя между наслажденията и страданията. Практически мен ме води природата. Аз разкривам тези състояния едно след друго и не мога да влияя на това как се променя моето развитие. Разбирайки тези фактори и поставяйки пред себе си за цел духовното развитие, като висша ценност на човека, ако човек вече е започнал да се занимава с кабала, то започваме да разбираме на какво всъщност можем да повлияем. Затова ще ни разкаже повече Жоро. Надявам се, че се чуваме. В крайна сметка, наистина, средата е тази, която определя всичко около нас, защото, както е написано в слайда, мащабът на ценностите, възприети от обществото, засягат човек, независимо от неговото осъзнаване, собствените му нагласи, и това влияе върху вземането на решението. Защо казваме, че средата? В Кабала е казано, че, ще перефразирам, че Творецът ни или природата ни довежда до правилното обкръжение и сложил ръка върху нас и казва: избирай. Та горе-долу избора ни се състои точно в това, какво можем да избираме. Или правилният път, който по-нататък ще чуете какъв е, път е в радост, или път е със страданията. И затова е казано, че ние трябва да се изберем средата, която да ни послужи за правилното ни придвижване. Това, разбира се, не само в Кабала, това е в нашия живот, но в крайна сметка ние изучаваме това, което казват кабалистите, то е, че правилното обкръжение, хората, които изучават Кабала, тези, които имат цел да постигнат това подобие по свойство с природата, са тези, които се обединяват и заедно работят. Така както и ние днеска изучаваме, да речем, темата свобода на волята и разсъждаваме имаме ли воля или нямаме, имаме ли свобода на движение или нямаме. Така че точно с тези общи действия ние можем да постигнем онова, което е казано в кабалистичните книги. И всички състояния на нашето развитие са подредени и се разкриват едно след друго в съответствие с първоначалната програма. Сиреч, ние имаме такава програма, която в Кабала се нарича решимот, или това е духовна памет. Но хайде да го разгледаме как точно се случва това. Например, новия живот може да бъде зароден на базата на гените на бащата и майката, които предават всичко това на тялото и свойствата, разбира се, на това тяло, желанията, различни други менталности, различни свойства, различни качества. И това се определя в този наш свят. Но главното е висшето решимо, или духовната памет. Това е едно по-високо стъпало и то всъщност, ако започне да расте в нас, то получава подкрепа на тези материални гени и така, заедно с всичките наследствени неща, които се случват около нас или които ги имаме в нас, всъщност започваме да се развиваме в тази духовна сфера или в уподобяване по свойство с Твореца, или придобиваме този път, правилен път към, както се казва, крайното поправяне. Ника ще продължи с следващите слайдове. Ники? Да. А на пръв поглед не се струва, че човек в нашия свят няма избор.
Ние не избираме с какви свойства да се родим. Не избираме обкръжението, в което растем и се развиваме. Също така не избираме желанието за получаване, което ни управлява по програмата максимум наслаждение при минимум положени усилия. Освен това, дори в определението ни за същността на добро и зло не сме свободни. Разбирайки тези закони на развитие, стигаме до извода, че единственото, което може да повлияе на нашето вътрешно развитие, това е, че можем самостоятелно, свободно, целенасочено да се стремим да овладеем законите на управление и правилно да се поставим или позиционираме под разкриването на тези закони, под тяхното управление. И качеството и скоростта на моето вътрешно развитие, на моето духовно развитие се определя от това в какво окръжение се намирам. Затова съответствено аз вече избирам за себе си окръжение, което влияе на моето вътрешно развитие, на изменението на състоянието, на бързото и правилно преминаване по нашата методика. Тези фактори за мен са моята група, в която се намирам, с приятели и единомишленици, с които заедно преминаваме пред тези духовни състояния. Това е учителя. А това са кабалистичните източници, които създават условия за нашето развитие. А нека да обобщим. Всички проявления на действителността са известни предварително като етапи на програма, която трябва да се осъществи. Фактически те вече съществуват. Необходимо е просто ние да ги разкрием. Всичко случващо се в живота ни и в живота на всеки друг човек, мисли, желания, които са се пробудили в нас или във всеки друг човек, всичко е известно предварително и се изпълнява в задължителен ред, като част от програма за изпълнение. Както каза Жоро Решимо, те наречените Решимо. Както е казал Раби Акива, всичко е предопределено, но е дадена свобода. Ако е така, тогава какво означава, но е дадена свобода? Отговорът е прост. Въпреки че всички етапи от нашето развитие до крайното поправяне са изначално известни, не е известно само едно. По какъв начин ще преминем тези етапи? Бавно и със страдание или бързо и с радост? Това е правото, което ни е дадено. В тази точка се намира и нашата свобода на избора. Как именно да осъществим това развитие и да го превърнем в увлекателно пътешествие? За това ще поговорим в следващия урок, който е 3 фактора за духовно развитие. Група, учител, книги. Ами, приятели, време е да зададем въпроси на лекторите, да видим какво е развълнувало от това, което казаха те, какво се доближава до нашите виждания, или пък какво се отдалечава и защо така. И така, чакаме въпроси. Преди малко видях, че Борко е тук, сега не го виждам. Той беше задал там един въпрос преди предната лекция. Нещо като домашна работа, или как да го кажем. Примерно, дали можем да си избираме в ежедневието обкръжението. Ето нещо, което е интересно да кажем за разсъждение, което е свързано и с нашия материалния живот. В ежедневието пък и в Кабала. Може ли да си изберем обкръжението в духовната работа? Може да започнем с този въпрос, евентуално, ако искате, на Борислав и предния път.
Да. Дайте направо да отговорим и да го другите малко тъкво да видим какво означава това. Дали може да се избираме ние обкръжението в ежедневието и в духовния живот и защо го правим? Да започна. Този въпрос той беше от миналия път, да. Както казахме в лекцията, в общи не можем, нали, да се избираме и обкръжението. Всичко ни е предопределено и, както казахме, се движиме по точно определен път. И единственото, което, нали, можем да определим, е как да се движиме по този път. Нали, да бъде със страдание или да бъде с радост. Нали. Или казано с по-кабалистични термини, това е дали да се движим по пътя на Архишена, което значи със светлина, или по пътя на Бейто, което е, нали, пътя на страданията. Това е с кабалистични термини. Така че това е единственото ни право на избор. И вече как можем да направим, да засилиме скоростта на придвижване по този път, нали, от нашето първоначално развитие, както, нали, учихме преди това, ние сме се спуснали, после се изкачваме по абсолютно същите стъпки, нали, по които сме и се спуснали. И как това можем да го направим, колкото може по-бързо да се придвижиме с това обратно по този път, който ни е предопределен. В общи линии това е единственото, което можем да изберем. Така че обкръжението, за съжаление, то ни се дава в свишено. За съжаление, повечето неща става въпрос, нали, за духовното ни развитие. В материалния свят все пак имаме чувството ние, както беше там пример с бебето, ние имаме чувството, нали, че имаме някакво право на избор, но като се замислиме по-сериозно, ще видим, че и това не е така. Това беше от мене. Жоро, ако има нещо да допълни. Не, аз няма какво да допълня, по простата причина, че беше казано в лекцията и във всички книги, написано в кабалистичните книги, че всъщност свободата на избор се така ограничава единствено до това, което каза Ники, и дали вървим по пътя на страданието или по пътя на радостта. Ние сме избрали пътя на радостта и пътя на доброто развитие, да имаме добро обкръжение, каквото аз виждам във вас. Така че, ако продължаваме да се движим в това прекрасно обкръжение, ние наистина ще се придвижим без никаква така болка или без никакво страдание, въпреки че виждаме какво се случва в света около нас. И то се случва именно заради това, за онези хора, които не могат да разберат, че всъщност природата си има програма и тази програма се движи в определена посока. И ако човек не я следва, тогава наистина върху него се стоварват такива нещастия и беди. А и ако пък цялото човечество не го осъзнае рано или късно, тогава бедите стават така много сериозни. Така че това мога да допълня само, без да плашим никого, разбира се, но в крайна сметка природата си знае, така бих казал, какво да прави с нас. Ние трябва просто да я осъзнаем. Да осъзнаем, че ние сме подвластни на всичко това, което се случва в природата спрямо нас. Това е от мен. Интересно е, че след като, примерно, казваме, че нямаме свободата на избор, да се замислим кой пък има свободата да ни наложи обкръжение, това обкръжение, в което се движим. И може би става вече такъв въпрос на сила или на възможности отвънка този, който ни налага. Говорим за Твореца, но много хора и много събития имат възможност, и то различни възможности, сила да ни наложат свободата на обкръжение. Как става така? Това е. Има ли някаква борба между тези външни сили, които налагат свободата на обкръжение? Или по-просто, които ни налагат обкръжение?
Да, той въпрос е горе-долу подобен от на Борко, който го зададе. Кой ни налага външното обкръжение? Всичко и да свише, но на нас не се струва, че така някой друг външен фактор ни въздейства. Разбира се, има такива фактори, но те са много минимални. Материалният живот или това, което се случва в материалния живот, поне аз това, което съм изучавал, ни е даден, за да можем чрез него да достигнем до това обкръжение, вътрешно обкръжение, което се намираме в момента. И на всеки е даден това обкръжение, на някой обаче то въздейства, външното обкръжение въздейства в свойството, които той има в себе си и той веднага търси обкръжение като, да речем, това, което сме ние. А има хора, които изобщо не го осъзнават. Външното обкръжение, което съществува в природата, то е, според мене, а и според Кабала, това, което съм изучавал, е за да може да не доведе до това състояние, в което да осъзнаем, че природата е тази, която ние трябва да разберем и да се уподобим по свойство. И всички, този натиск, който не се оказва, било чрез политика, било чрез такива земетресения или там други природни бедствия, катаклизми, коронавируса, ни водят към това състояние, в което в момента ние се намираме тук с вас днес. И всеки, така според Кабала, всеки ще достигне, ще осъзнае, че всъщност ще осъзнае пътя, по който трябва да върви, а пътя е всъщност уподобяване по свойство с природата. И ако бях изчерпателен, ако не, Ники да продължи да ме допълни. И както казахме в лекцията, ние се движиме по една твърдо определена програма, която е с максимум наслаждение при минимум положени усилия. Нали, освен тази програма, в нас е заложен, как да го кажа, примерно един счетоводител, айде по-така да се каже, който много точно изчислява всяко наше действие. Като по някой път го прави така в много дългосрочен план. Но пак този счетоводител изчислява точно на тази програма. Как да положиме възможно най-минимално усилие, за да получиме максимум, нали, от тези минимални усилия. И в един момент, примерно, този счетоводител вътрешен заложен, който може да го наречем егоизъм, примерно, може да е изчислил, че идвайки в тази група, занимавайки се с Кабала, ние в едно бъдеще, което далечно бъдеще, нали, неопределено бъдеще, ще получим, както е казано и в кабалистичните книги, нали, много велики, нали, такива удоволствия, които дори не можем да си ги представим колко са големи. Така че в общи линии пак всичко, нали, става на база тази програма. Дори и тук нямаме избора на обкръжение. В крайна сметка той Твореца ни е сложил ръка, нали, както се казва, на правилното обкръжение. Нашия избор ние да го следваме и да го направим и изучава евентуално, нали, по-бързо. Всичко да стане, да достигнем до края, до това огромно наслаждение, колко се може по-бързо и по по-лесен начин. Това е, нали, единственото. Не знам, това малко майче избягах от директно от въпроса, но това беше от мен. Да попитам, кой е този аз, който взема този избор, това решение при избора? Малко не ми се струва логично да е здравка, която е една част от кръвооборотите на, да речем, на тая душа. Кой го взима този избор? Кой го прави? Ники, ти се включен микрофон. Ти ли ще говориш или аз? Ами, преди малко говорихме за решимот на духовния ген, духовната памет. Всяка душа се намира на определено ниво в цялата структура на така наречената обща душа, наречена Адам Ришон. И на базата на всички тия спускания, за което преди малко Ники спомена, всъщност по същия начин, по същия алгоритъм, само че в противоположна така посока, се движи и нашето издигане по пътя на духовността, да речем. И това е, както е казано, така вътрешна програма, която съществува в
системата, цялата система и всяка душа на определено ниво се издига така, в определена степен се издига на някакво ниво. Така че зависи как възприема човек аза. Дали на неговия физически аз или този, който ние виждаме тук с своите очи, уши, там 5 сетивни органа, или онзи, който вътрешния, както казваме, душата ни, искаме да възприемем нещата. Духовността е скрита от нас и тя е тази, която заедно с Твореца, да го кажа, взима тия решения. Как и по какъв начин да достигнем до това обкръжение? Ники? Да, ние в крайна сметка сме частичка от Твореца и той взима всичките решения и както бяхме казали, то за него, за Твореца, реално всичко е поправено. Нашия аз, той е вече де-факто ние сме се слели с Твореца. За него ние сме едно общо, едно цяло с Твореца. Само ние, тъй като нямаме изградена тая душа, той е шести сетивен орган и просто не можем да го усетим. Така че това е, който взима нас. Единствената ни цел е изграждането, изучавайки Кабала, въобще в този материалния живот, който живеем. Единствената ни цел точно да изградиме тая душа, за която говорихме в предните лекции, за да можем този шести сетивен орган, с който ние да разбереме, че в крайна сметка ние сме поправени и си живеем и в момента, в идеалния възможен свят за нас. И най-доброто, което може да се даде за нас в този момент. И това е, което допълних на Жора. Благодаря. Може би остава една загадка, тъй като в повечето случаи в Кабала говорим за издигане на равнището на духовността. Но има и упадък. Този упадък, как се диктува този упадък? Това също е интересно, защото тогава се получава цялостна картина. Всичко просто в живота е в едно цяло, но това цяло е както добро и зло, бяло и черно, което всеки един от тези цветове съдържат, всички цветове. Може би трябва понякога да разсъждаваме не само за издигането, но какво води и до упадъка на дадена духовност. Много често се среща в живота. Всекидневие. Като се започне от политиката и се стигне до най-обикновени битови. Да кажем, семейни проблеми. Не знам дали бях ясен. Да, горе-долу се опитам да отговоря. Първо начин, ние за да разберем или да усетиме, че има някакъв упадък, първо това значи, че трябва да сме направили някакъв възход. Защото, както знаем, ние в момента се намираме максимално отдалечени. Поне както казва Кабала, ние сме отдалечени на максимално разстояние от Твореца. Един вид Твореца, за да ни поправи, ни захвърлил в най-далечната, там най-големия опадък, ако мога така да го кажа. Значи, тръгвайки, примерно, да развиваме някакво, поне желание да имаме за духовно развитие, ние имаме някакъв дори минимален напредък. И усещаме вече, дори с този минимален напредък, ние усещаме едно приближаване към Твореца, което в нас ни носи добро, носи ни светлина. Ние един вид започваме малко по малко да усещаме светлината, която естествено, тя е нещо много хубаво. А опадъка се явява поради някакви наши действия, от най-различно естество, се отдалечаваме, достигнали сме до едно ниво, което ни сме имали определено количество светлина, която е запълвала егоизма ни в този момент, в това ниво, на което сме на развитие духовно. В един момент само, че ние падаме надолу от това ниво, отдалечаваме се още от Твореца. И съответно, отдалечавайки се, ние губиме светлината, която става по-малко това, което сме. И започваме да усещаме по този начин опадък. Значи това опадък е отдалечаване де-факто от това, което сме постигнали. Връщане назад. Обикновено става грешно обкръжение от такива неща.
Това беше, Жоро, ако има да допълня нещо. Това наистина е много интересно. Паденията и издигнанията. Тези неща в Кабала са описани и така, втори семестър се учат подробно. Има специални схеми, за да може човек да ги обясни. Защото без тези падения всъщност няма издигане. Ако ние само се издигаме, то няма как да почувстваме реалността, в която се намираме. Затова е казано в Кабала, ти падаш в своя егоизъм, след това се издигаш над него. И точно в това осъзнаване и издигане над егоизма, всъщност ти се развиваш, защото ти осъзнаваш, че си отдалечен от общата картина на природата. Така че човек през деня изпада в много такива състояния. Нали, те не са, примерно, тази година съм в падение, пък до година съм така в възход. Не, това са състояния, които вървят, може да се каже, всеки ден и през деня по няколко пъти. Даже кабалисти казват, че за много кратки такива периоди изпадаш в такива състояния и те са хубави състояния, стига човек да ги осъзнае. Разбира се, ако кажеш на някой външен човек, който не изучава Кабала, той така малко ще погледне по друг начин на нещата, но това е, човек винаги се намира в такива състояния, в падение и в издигане и всъщност това е нормалното развитие. От една страна е в егоизма, а от друга страна е в тези алтруистични свойства, към които се стремим и към които ни води природата. Така че това са нормални състояния, стига да можем да намерим правилната среда и затова казваме, че трябва да търсим правилната среда, защото точно правилната среда може да те изведе от това състояние на падение, в което изпадаме всички. И това е, не знам дали. Дори в политиката, Митко, дори така и в историята, в политиката, във всичко, тези неща са дадени, просто за да може всеки един от нас да осъзнае и като цяло, и по-отделно, че всъщност света върви в неправилна посока в момента и той е в силно падение в момента, но след силно падение следва и издигане, поне така казват кабалисти. Засмях се не за нещо друго, ми утре ще отиваме за риба и ми е интересно дали в опадък ще пътим или в извисяване. Извинявам се на другите, но понякога човек така му хрумват изведнъж мисли. Да дадем и другите да. Ами да разчупим леда, Краси, извинявай, малко ти взех думата. Ако всички се помолят тук за нас утре, които ще ходим на такова сериозно мероприятие, сигурен съм, че ще се върнем с така силно издигащо така ниво. Ще бъдем на ниво. Иво малко нагледа с завист, но няма значение. Той ще се включи рано или късно. Това беше нас. Значи много зависи с какво желание и с какво намерение отидете. Ако отидете с желанието, нали, да хванете една риба или две риби и хванете пеш, ще сте много доволни. Така че всичко зависи от това предварително с какво желание. Един вид какъв килим ще си направите, който можете да ги напълните. И това е една от все пак да гледаме в материалния свят, килимите ни да са съобразени с възможностите. Нали, не може, ако тръгнете, примерно, да ловите 100 риби, естествено, че сте недоволни, като хванете 5. Нали? И това беше пак малко така в кръга на шегата. Какви ти 100 риби? Ако една поне хванат, ще е добре. Плюс това те нещата предварително са ясни, че нищо няма да стане. Пък вие отивате в крайна сметка заради обкръжението и там, за наслаждението по-скоро. Краси? Ами, в този смисъл и така сте подкарали на рибарска тема, аз пък на жатварска тема. Какво означава, нали имаме една поговорка, каквото посееш, това ще пожънеш, какво беше това? Във връзка с решимот, за който става въпрос. Каквото посееш, това ще пожънеш в следващия живот. Това отнася ли се за живота на човека? И ако да, какво, като сееш в
От кой зависи това нещо? Какво сееш? От тебе ли зависи? И така. Като сме подкарали така на рибарска тема, малко и на жатварска. Условно казвам. Добре, че рибите също нямат свобода на избора, така че ще видим. Ами, да, в крайна сметка, каквото вложиш, това е като в банката. Ако вложиш средства, ако вложиш пари, ще има откъде да теглиш. Така и ако ти предния живот си достигнал до определено стъпало, определено ниво на развитие, ти говорим не материално развитие, говорим за духовно развитие, говорим до осъзнаване на духовността. Ти в следващият живот, разбираш, ще можеш да черпиш и да се опираш на онази основа, която си имал в предният живот. Така че твоето решимо вече е на по-високо ниво и ти се издигнал на по-високо ниво и следващото живот, следващото прераждане, ти разбира се ще бъдеш на много по-високо ниво, от което си. От какво зависи? Зависи, казахме, от решимото, от нивото на душата, на тази точка в сърцето, доколко тя се е развила в предния живот, доколко на базата на свободата на волята човек е успял да я развие, за да може в следващия живот да достигне до не точка, а примерно по-голямо обемно тяло, ако може така материално да се обясни. Ники? Да, те в крайна сметка ще видим и в следващата лекция, колкото повече работиме по правилния начин, толкова повече съответно и ще получим и обратно. Така че то затова е казано, каквото посееме и това ще поженем. Един вид, каквито са ни намеренията, това ще ни бъдат после и резултатите. Като то не е само за бъдещите животи, както каза, то аз бих казал, че е включително и за сегашните животи. И за сегашния ни живот се отнася това. Вървейки по правилния път, посявайки си правилното обкръжение, за следващия урок ще видим, намирайки правилния раф, правилните текстове, автентичните текстове, съответно ще женем и резултатите от тях, това, което сме направили. Посято естествено, натурено с нашето желание и намерение. Мога така да кажа. И това беше като допълнение от мен. Ако има още въпроси, да изчакаме. Може да има въпроси, впечатления. Вече, отиваме нататък към впечатленията от лекцията, от урок. Тук виждаме се хора, които са преминали кампусите и така са напреднали, тъй че може би всичко е ясно, но все пак може да има нещо впечатление от случилото се току-що по последния час. Впечатлението е достатъчно е само, че си размърдваме мозъците си в този момент, не сме пуснали телевизията да гледаме нещо там. Каквото и да е, да казват да убиме времето. Това, дори само това е достатъчно. Другото е, че факта, че трупаме знание малко по малко и факта, че аз на тези години, на тези моите години ми харесва, че все пак още нещо прибавя към знанията си, мисля, че това е достатъчно добра и висока оценка за групата, която се съправи. Да, разбира се, усилията, които всеки полага. В крайна сметка всеки може сега да се съкротне и си направи салатката с ракийката и можеше да си прекара по друг начин. Новините, мисля, че горе-долу по това време бяха също. Тъй, че ето едно усилие направено. Добре, друг? Аз това ще исках да кажа, че просто се радвам, че съм с търсещи хора, с хора, които са единомишленици, в смисъл такъв, че те търсят смисъла на всичко, което ни заобикаля, защо това се случва. И така,
Така че и днешната лекция, макар че е малко по-сложен и малко по-като че ли философски изглежда този въпрос, малко по малко тя добавя капка по капка към всичко, към цялостната картина, която ни обкръжава и много, много дълбока мъдрост и хубаво, че ние сме се събрали и я изучаваме. И това се явява и част от нашия избор. Ето този тук. Вместо да ходим на протестите сега тук в София, ние сме се събрали тук и според мен за много по-важни неща. Така си мисля. Добре, Краси. Текста за... Свободата на волята. За да разберем дълбочината на израза свобода от ангела на смъртта, е необходимо първо да разберем какво означава терминът свобода в неговото обичайно човешко разбиране. При общото разглеждане на свободата можем да я отнесем към закона на природата, пронизващ всички страни на живота. Защото виждаме, че животните, уловени от нас, умират, когато ги лишим от свобода. И това е вярно свидетелство за това, че висшето управление не е съгласно с поробването, на което и да е творение. И не случайно човечеството е воювало през последните 100 години, докато не е постигнало в определена степен свободата на личността. Но във всеки случай, нашата представа за понятието, изразено в думата свобода, е много мъгливо и ако не се задълбочим в вътрешното съдържание на тази дума, от нея почти нищо няма да остане. Тъй като преди да поискаш свободата на личността, ти трябва да предположиш наличието на свойство, наричано свобода, във всяка личност като такава. Тоест, че тя може да действа по свой избор в свободно желание. Баба Сулам. Благодаря ви за хубавия урок. И така. Аз също искам да ви благодаря за присъствието. Когато правихме урока и подреждахме нещата, така някак се изпитахме определена трудност, защото имаше неща, които са чисто философски. Действително, за да се развие един урок правилно, зависи от обкръжението. Ето ви сте обкръжението и действително във втората част на урока се усети тази вътрешна сила, това вътрешно желание, което съществува във всеки един от нас, да разкрием тази същност. Имаме ли свобода, нямаме ли свобода на волята. Така че ви благодаря, че бяхме заедно. Радвам се, че бяхме заедно. Следващия урок, както каза Ники, трите фактора, които определят нашето развитие. Ще ги видим, интересни са. Радвам се, че бяхме отново, да кажа, че бяхме заедно и до следващия път. Ники? Да, и аз ви благодаря за присъствието и ще се радвам да се видим следващия път. Искам да завърша с думите, които прочетох на Раби Акива, че всичко е предопределено, но все пак ни е дадена свобода. То част от тази свобода е присъствието, примерно, на следващата лекция, следващата сряда, макар че в крайна сметка, тъй като все пак всичко е предопределено, могат, нали, Твореца хиляди неща да измисли, за да ни попречи за нашето присъствие, но ние трябва още от сега да поддържаме намерението и желанието, нали, да бъдем на срещата и това е достатъчно, за да се придвижваме, нали, в крайна сметка напред или поне да направим всичко възможно, за да присъстваме. В крайна сметка, нали, Твореца ще реши на база нашите вътрешно желания, нали, дали ще ни даде пречки или по лесния път ще ни закара до следващата лекция. И това беше от мен като край. Чао, приятна вечер на всички. Who knows what?
live on. One is the earth that we all live on. Who knows what? I know one. One is a pulse like the beat of a drum. One is a pulse like the beat of a drum. Who knows what? I know one. One is the game that we've already won. One is the game that we've already won. There's a special place in my heart that'll never let us be apart. There's a flame that burns for us, a flame of eternal love. Who knows what? I know one, guided by a force that shines from above. Guided by a force that shines from above. Who knows what? I know one. One is the love that connects everyone. One is the love that connects everyone. Who knows what? I know one. One voice, one cry, one light, one song. One voice, one cry, one light, one song. There's a special place